Уважаеми господин кмет на Шумен, професор Христов, обични Господа и почитаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин председател на Общинския съвет, ваши превъзходителства, почитаеми представители на българската държавност, на отделните институции, уважаеми господин Плотилен адмирал, скъпи господа офицери, почитаеми господа преподаватели, скъпи ученици и деца, всечестни отци, обични Господа, братя и сестри, граждани на Шумен. Ние се поздравяваме след Пасха отново с победния поздрав Христос Воскресе! Пребъдвайки в призобилната пасхална радост и светлината изгряла от хладния гроб в утрото на Възкресение Христово, и тази година в 11-тия месец май тържествено честваме паметта на светите равноапостолни солунски братя и славянски просветители Константин, Кирил и Методий. Прославяме техния подвиг и още веднъж се прекланяме пред тяхното величаво дело, като отново благодарим на Всещедрия Бог, задето в определеното време ги облагодатил за книжовно-просветната мисия, благодарение на която Божието Слово достигна целия славянски род и светлината на Евангелието огря народи, които някога седяха в мрак, страна и сянка смъртна. Но сега на разбираем език със своя писменост познаха единствения истинен Бог. И не само го познаха, но и го прославиха и продължават и до днес да го прославят със слово, изречено на роден език, и книжнина, изписана на азбуката, изнамерена от тези истински нови Христови апостоли, които в далечното 9-то столетие положиха здравите основи на християнската просвета сред славянските народи. Не случайно град Шумен чества своя празник на 11 май, когато отбелязваме именно тази памет на великите равноапостоли, славянските просветители и учители на българския народ, Кирил и Методий. Тяхното непреходно епохално дело продължава да отеква през вековете и до днес, когато православната славянска писменост и култура са органична част от съвременната европейска християнска цивилизация, принасяйки във всяко време и на всяко място на своето присъствие обилни плодове, вдъхновявани от все същия дух на истината, който някога вдъхнови и тях, и който живя в многобройните техни ученици, продължители на тяхната мисия и разпространители на Светото Евангелие на разбираем език сред всички славянски народи. Техните ученици, верни следовници и продължители на делото им, сме и всички ние днес, които свято пазим тяхното наследство и техните завети, най-важно от които е този, че пътят на истинското богопознание, пътят на завещаната ни от нашите деди православна вяра е възможен само чрез просвета и образование, чрез всекидневни усилия за овладяване на това истинно познание, чрез усърдно задълбочаване в истините на откровението. Това ни показват и към това ни призовават светите равноапостолни братя Константин, Кирил и Методий, към това ни зове и цялата хилядолетна просветна и културна традиция на нашата света православна църква и на ражданата от нея наша и всеславянска православна култура. Нека всякога Бог благоволи към православната ни църква, а на нас да умадрява да запазим нейното богозаповядано единство и единомислие, да вървим заедно по Божия път, единни и силни във вярата и в надеждата и в съзиждането на тялото Христово. По молитвите и небесното застъпничество на светите равноапостолни Константин, Кирил и Методий, на Пресвета Богородица и на всички просияли светостта свои дивни угодници, Господ Бог да милва и спасява всички нас и да ни укрепва с божествената си благодат.
Обичам Господа, братя и сестри, уважаеми господин Роден Лютия и скъпи гости, напълно осъзнаваме нашата духовна отговорност, живеейки и пребивавайки дълголетно в един район, който носи духовната приемственост на светите братя, да живеем в мир, в сърдечна последователност на изпълняване на нравствените закони, всеки в своята вяра и изпълнявайки думите на светия апостол Павел, доколкото ви е възможно, бъдете в мир с всички човеци и Бог на любовта и мира ще бъде с вас. Като благопожелавам на всички на този град, неговите жители, неговото ръководство и всички гости, крепки сили, непреходно здраве и благодатен духовен успех във всичко, отново от свое име, от името на Варненска великопреславска епархия и нейното ръководство, честитим празника на светите равноапостолни старобългарски просветители Методий и Кирил, празникът на град Шумен, и желаем Бог да ни спомага в ръцете и делата ни. Христос воскресе! За много и благословени години!